Българската четворка е била допълнена от софиянеца Даниел Караколев и пловдивчанина Христо Райков. Пред екипа на ТВН Камен Чимидялков каза, че с петото си място в света гребците са преизпълнили плана си за първенството. Общо взето не сме очаквали чак такова посилен смисъл, такъв очаквахме някакъв А-финал, отидохме с нагласата за А-финал. Като цяло това беше най-главното състезание от всички, смисъл такъв, че подготовката си беше за световното първенство. Днес камерата на ТВН засне и част от подготовката на най-успешния русенски гребец в последните години Мирослав Кирчев, възпитаник на именитата треньорка Ева Пашева. Кайкистът представил България на последните олимпийски игри в Лондон, се готви усилено за предстоящото световно първенство, което ще се проведе в Москва от 7 до 10 август. И главната ми цел е там да се класирам за финала, пък от финала каквото е писано това ще стане. То целта е там най-трудната част. Достигане на финала. Състезаващият се за Левски София гребец може да се похвали и с още постижения, записани на сметката на българското гребане. На последното европейско първенство за мъже и жени в Бранденбург финишира четвърти на олимпийската дисциплина 1000 метра, а в надпреварата на 500 метра печели бронзовия медал.